Технически е обезпечена операцията по освобождаването на заседналия товарен кораб Вера Су. В изпълнение на заповед на министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията Христо Алексиев, логистичният план е в действие и се изпълнява стриктно. Преди обяд днес корабът бе укрепен с доставените сутринта резервни котви. Целта бе да бъде избегнато евентуално разместване на плавателния съд при влошаване на метеорологичната обстановка. Извършен е водолазен оглед на целия скалист район за прецизирането и поставянето на котвите и техниката. Направен е и втори допълнителен оглед, при който е определена и обозначена безопасна полоса за позициониране на 100-тонния плаващ кран. Около 15 часа днес кранът, заедно с обезопасяващ влекач, подмина нос калиакра и час по-късно се позиционира до заседналия кораб. На палубата на крана е монтирана 15-тонна машина за пълнене на турби с вместимост 1 тон всяка. Продукцията ще бъде извозена и складирана на пристанище Варна до пълното възстановяване от корабособственика на направените от държавата разходи. В хода на операцията е предвидено да има и втори кран, поставен на плаваща платформа, с който ще се прехвърлят товарите на баржа и ще се извозват. При достатъчно облегчаване на товара от заседналия кораб ще се създаде възможност за свалянето на плавателния съд от скалите с два влекача.